Здравейте, хора! Днеска е третия ден от Peak Week и дали за лошо, дали за добро, имам повече храна и много лека тренировка. Чувствам се много добре, наистина. Много по-отпусната след вчера, след всичките тези разговори относно категориите и всичките тези глупости, които по принцип е нещо нищожно. В смисъл, не трябва да се стресирам за такива неща, но аз лично наистина ме изкараха извън равновесие. Сега днес трябва да направя 15к крачки. Бог да ме чуете. Също имам 30 минути кардио. Което правим е фронтлоудинг, което ще рече, че зареждаме за началото на седмицата с въглехидрати. Постепенно ги намаляме до самия ден на състезанието. Затова съответно имам така повече калории тези дни от към страна на въглехидрати. Специално днеска има доста повече. И реално съм щастлива от този факт в момента, защото наистина се чувствам много по-добре, като съм я повече нормално, нали? И останаха 4 дена, общо взето. Нямам търпение вече да се приключва. Добро утро на всички. Днес е деня на състезанието. Както виждате, имам тен вече. След малко, като се буди приятеля ми, ще плайнаме и топ-коута, да е горния слой. Започваме ударно с 50 грама оризовки, 20 грама тахан. Малко ще ви снимам яденето. Събудих се 55,7 кг. Косата ми много ме притеснява, защото екстеншените са много зле. И изглежда много гадно. Ще се опитам по някакъв начин да ги накъдра и да ги оправя, за да изглежда найс. За закуска имаме 50 грама оризовки с 20 грама тахан. И трябва да изпия една таблетка от витамин С и от диуретика, който пия. Хора, така, мина 1 час от чекина. Сега ядем още 2 грама витамин С и още 50 грама оризовки с 20 грама фъстъчно масло. Грима е почти завършен, даже ако бих казал завършен, но ще видим. Може би ще сложа още някакви неща. Така, хора, влог от колата, чакаме приятеля ми да се оправи и трябва да тръгваме към самото място. Хората, това е грима, ще сложи червило. Още не съм си го сложила, защото така ще се изтрия. Тена е много зле. На 15. Не знам какво да правя. И ще благодаря просто. Просто прекрасно. И така, хора, чакаме да свърши почивката. Yes. Ми се спи. Кали изпада също е в траур заради Тена. Да. Аз не знам какво се случва. Буквално. Много ми се спи. Искам да видите партакещите. Като някакви бежанци сме. Имаше хора с куфър и глупости. Кали е с куфър. Вау! Ти, мама. Аз ще крещя отправя да направя ред, ако успя да се набутам. Да, ще викам.
Да. Еми, ще ми влиеш в профила, ще видиш какъв изсушен бях. Дърпаме един път. Последни за първо състезание. Хора, искам само да видите какво ми е приготвила. Домашни кръмбъл кукис, домашни и дубайски шоколад. Лотус. А това е бишкофа? Да бе. Първото нещо, което ядеш ли? Окей ли е? Вътре... Да. Тук не съм стигнала, не знам дали трябва да има шоколад. Да, отвътре има шоколад и на самата е такава начупана бисквита бишкоф. Много е добро. Айде, Емо, яде първия си бургер от колко месеца? Петър. Аз повече, аз вкъщи. Не си намери някакви приятели. Айде, как е първата хапка? Как? Маля много е вкусно. Това е интересна ера. Намигни. Да не ти ли направиш такъв табър? Трябва ще да отидеш на Синеморе. Добро утро, хора. Исках просто да ви снимам и за след състезанието. Аз хапнах доста. Да, лицето ми си е подпухнало. То не е някакво за да се забележи, но примерно аз, понеже съм свикнала да се виждам по-изчистена, виждам, че ми е подпухнало. Искам да видите само.